Продължаваме, приятели, с поредицата училищата в Перник. От игрище направо, тук са ставали много яки дербита сигурно едно време. Тук направо може 11 на 11 да си играе. Изкуствено игрище е направено наскоро. Баскетболно игрище с доста високи кошове, там има един по-нисък кош, като за мен. При старите врати си седат. Тук от тези скоби сигурно имало доста голове. Това тук е салона на училището. Едно време имаше тренировки по борба и по гимнастика, ако не се лъжа. Мисля, че тук имало много живот. Вижте тези тук старите закачалки, които беха отдавна вече остарели.